Здравейте хора, аз съм Йоана, геймър и днес ще снимаме част втора на Бебето в жълто. Част първа. Втора. Вече аз се обърквам и до мене. Еми геймер отново, за да й помагам, понеже знам цялата игра. Ай, там при котката много не ги знам, но съм стигнала до някъде. Айде да започваме. До робота. Това е много напред и аз няма да снимам тази игра, понеже знам. Окей, връщани от начало, това е странно. Защото излезна, не знам си какво. Нещо стана. Иначе втори път снимаме. Да. Окей. Така, сега. Тук вече знаем стъпките, нали, така. Така че. Така вече знам директно, няма да го гона. Отивам и си върша работата. Вече знам къде са част от лицата, може би. Или пък всичките. Не бе, ще се път се бъркам с тая рисунка, искам да пусна. Така. Тук имаше рисунка, това бе, да. Така. И другото... Така хора, вършаме работа. Така. Аз реално за това малко излизам. След малко сигурно пак ще трябва да излезна. Къде беше другата част? Бе, аз хора забравих. Къде беше... Да, ние го ще за втори път и тя вече го знае. Са, хора, виж, да, такива част трябва да търсиш. Знам, най... изпуснах я. И заморих се. Значи, май свърших, реално свърших с работата, така че... Добре, така, знаеме вече какво правим, така. Да, тя вече го знае между другото, защото го снимаме за втори път. Втори път, мале, побъркам се вече. Защото се развали заради един за братовчет ми. Не, то не е заради него. Просто се скарахме. Не с мене. Каза братовчет ми. Просто се скарахме и да, реално пак ме пише нещо. Но реално аз имам друга работа, така че... Така, сега отиваме и сега гледаме. Ето гледай. Виж, бебеца ще телепортира да гледа, виж. Ще му стане, чакай. Много е яко, обаче много ме кефи тази игра. И взимаме му ключът. Докато той се радва на прекрасната музичка. Ние включваме и смятам да чакам Ема, защото... Айде, Ема, чакам те да правим това заедно. Свърших с работата. Буквално имах още малко. Да. Окей, божечко. То тя вече знае някои работи май. Няма енергия. Тук, виж, аз я знам играта, мога да ти помагам, така че... Това затова казах, че няма да снимам. Аз съм гледал видеа как ги играят, по принцип. Обърни се. Да, и между другото трябва... Обърни се! Там! И трябва да намеря някаква стая вътре тука. с контакти. Зайка ми сочи насана, дойда! Обърни се. Не, давай на там. Да, на там. Жена, аз знам как изглежда, не се... Обърни се. Не. Дай по стълбите, аз малко не помня пътя. Всеки случай тествам вратичките. Не, аз знам как да не се притесняй. Зайка си сочи на... И аз това да го тествам ли дали работи? Не можеш това вече те. Зайка ми... Точи ми натам. Сочи ми натам. Така... Реално, ето, аз не помня. Зайка ми сочи, ето го тук, зайка. Да. Но насам няма нищо. Трябва да намериш зелена врата. Значи си насам. Аз точно насам си тръгнах, ама тя ме обърка. Обърни се. Да. Ето го.
Еми, извинявам се. Виж. О, тук вече знам какво ще става. Сега това онова гнусно бебе ще идва и ще ми прецаква Ма аз знам работите. как ти оправя. Така, къде бяха патроните, божичко? Не играеш Fortnite. Знам. Скоро ще има. Значи съботата или неделя ще има видео на Fortnite. И затваряме. И сега, къде е Другата. синьото? На сините са на масата. Ока. И сега, не, че лилавата няма да тя има. Не знам. И сега ще ти кажа какво направиш. Виж сега, тук имаш един код на приш... Ела тук. Аз го знам кода. Не бе, не натам, не натам, не натам, не натам. Чакай! Абе, кода е 4-3. 4317. Тук да. 4. Стой. 4. Опа. 3. 1-7. Да. Ама че оттам някои неща сама да ги прави все пак. Вземи бебето, сега го медни. Да Ела, ти е бе. гадно. Мухло! Да ти е гадно. То даже си ми... Да ти е Млъкни са. гадно, демонче. Тихо. 1, 2, 3. Ай, чао. Чао. Как не умря? Абе, не бе, Лилава. Лилавата е в шкафа. Обърквам се от това бебе вече. От мене. От бебето бе, ти не А. си бебе, нали? Ето. Чух момиче за това. О, не. Чакай, аз не минах на мисъс, аз си ти давай. Аз ли съм? Майко. Няма. No escape. Не. Няма измъкване, ама не. Сега ще бебето... Не бе да ви отиде там. Не съм натам, не съм. Някъде помня, че нещо ще стане и ти трябва да събереш всички ключове за някакво Да, време. бе, знам. Аз трябва да следя бебето. Don't leave. Сега не мога да ти провиждам всичко. Юра, Рей, това вече не знам какво е. Добре, де. Виж как се това преди не се местеше. Това се едно дава някаква илюзия, но яко искам такъв местещ се килим. Но ме кефи. Ама сега ми сочи на там, аз на къде да хода последно. Абе, Божичко, отиди там при заключената врата. Ма няма ключ. Добре, отиди просто до там. Я чакай, ето го бебето, върни се бе. Сторило ми се. О, вече това бебе ми се привижда, хора. Нормално. Това съм си. Ама, тук ли трябва да... Да, тук. Може да съм... О, не са, това ще те подгони чудо. Да. Това, като се появи нещо отзад, става отвратително. Бягай. Да, бе, знам. Сега само не ми пречи, ще направя всичко. Ето тук вече трябва да събирам ключове и такива работи. Само, че не знам на къде съм. Се. Бързо. Тик. Бягай. И от първи път. Май се. Да, много се стрес. Тя срано тази игра вече съм играла много пъти. Не се стрескам толкова много. Примерно, ако ми скочи сърцето. Ето ти си. Ама тук пак ще имат такива работи, гонки. Ако искаш аз да играя. Дай се слушат страшните работи, защото в принцип аз като се стресна Ай, някакси, пробвай. отвътре сърцето ми нещо не ми става приятно. Скача! Добре. Сега трябва да изпълняваш. Хора! Всичко е наобратно. Тук трябва да вземеш този ключ. Ако изпълниш мисия, пак трябва да я изпълниш. Верно ли всичко е наобратно? Да. Ето, това вече стъбите са на там. Да, всичко И обратно. това е тук, и Вземи ония диванчето е ключ. тук. Отиди при... там, лимовото. Да, бе, тук вече помня, че всичко е Отиди при наобратно. стълбите. Стълбите Мале, бърквам се. Тук сега ще има ли гоненица? са- Не. Защо така катинари? Майко. Оф, не знам, защото някой път за умет ми... Давай напред. Напред. Чакай, и тук часовник.
О, не, тук телевизорите, хора. Не, сега няма да има телевизор. Ако бебето ти има, ако има телевизор при бебето, значи тук ще изкачи. О, тук ще пърди. Аз трябваше май да го оставя да си изкача. Да. Но ме кеф, това ми е най-любимото. Задника му се подпали. О, майчица. Да. Тук май вече се случват страшно. Ай, телевизорите! Аз тук го минавам много лесно. Не бе! О, майко, забравих. Сега не трябва да го погледам. Искаш ли аз да ти помогна? Не трябва да ги гледам ли? Да искаш ли аз да ти помогна? Аз знам как да го мина. Това е като някаква музичка. Какво ще се случи? Сещаш ли се? Тук нея. Тук не. Да, врата, да. Аз просто само Сега си имаш мърдах още. екрана. О, верно ли? Просто така си мърдам екрана. Queen! Просто така си... Мале, сега тук ще ми скочи някакъв телевизор, аз спомням. Какво е това? Бебито телевизор. Сега не трябва... Не го взимай. Ако го какво вземеш, ще те е такова. Уч. Това са очите. Сега ще има шушамушка, ще разтваря. Аз имах видеа на бебето в жълто, но ги изтрих, понеже бяха О, да, едното ми много видео беше... кринч. Много кринч. О, божичко. Що се шибнах шамар? Ау. Тук няма нищо. Има. Почваше. Кюфтенца. Това според мен са очички с... Чарлз. Тъпекинин. Тук отвратително става лицето му, хора. Отвратително, като му спорвете тези работи отстрани. Виж сега какво правим. О, трябва? тук се спомням с лабиринтите и млеката, нали? Трябваше да такуваме, за да имаме път. А кога ще Аз след това така го минавам. Не знам защо. Тук да, сега трябва да минем през една дупка. Не знам си какво. Тук... трябва лабиринти после. Да. Така, татък. Тук сега трябва да влезнем. Аз това го минавах 4 пъти в училище. Там, понеже някой път му ползваме. Занималнията. О, боже, господи, това го забравих. Че е тук. И аз. Накъде? Душата ми да бяга. Накъде душата? Бега. Спокойно бе, това е знаеш колко лесно. Оп, don't leave. И тук сега пак сигурно, да, и тук пак ще има. Чакай да си приготвя просто. О, да, фак. Куарт. Да. Окей. Това е краят! Малко съм свикнала на тя, защото го играя за трети път. О, божечко, влакове, спирки. Ей ти мляко, бе! Колко щеш мляко пи, огромни бутилки. Финиш! Финиш лайн. И- easy. Добре, хора... Чакай сега! Да не видим какво ще стане. Между не можеш някакви части там, част втора, част трета. Да, котката. Сега е Да. котката. Котката трета част. Окей. Защото... Да, това е котката. Хора. Хора, надяваме се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за каналът и за нейния. И абонирайте за канала, ако искате част трета с котката. Коментирайте също, аз забравя да каже. Хареса това видео. Така, моля ви се, ако ви харесват видеята ми, абонирайте се за канала ми. Може да ми пишете коментари под последното ми видео или не на последното ми видео. Какви игри да я снимам, защото малко ми се изчерпват видеите.
или без нея. Просто защото... с тебе също има. Ама просто защото вече ми се черпат малко идеята. Еми, какво ще кажеш? Супер! Надявам се видеото ви хареса, не? И да. Абонирайте се за канала. Чао. Боже! Правя само скриншотове. Добре, чао! Чао!